Jeffy Jeffy канал. Today ovo video може да бъде кратко, дълго, 10 секунди, 15 секунди. Пратим AirPods и за Pro Max. Цените. Как ми гледа докторин в камиша. Много ви бъде къде много кратко. Къде пусне само има 12 по-ксочи. Малко се види. По-ксочи малко се види. Да. По-отри малко се види ако има. За шортото. Чуйте aqui Connect. Boa account. Моите стигнати утре. Това е една секунда, до 3 секунди го гатам видеото. Чуемте камера. Аз съм си пушам шорта. Шорта видео. На моята качка. Бури ова видео. Ако не това такова, таков, люди. Folk люди. Out.